Днес тук пред хотел Черно море демонстрирам как може да се проси по честен начин. Помогнете на честния, и съм го написал, на честния просяк. Здрав съм, и написал съм го. Здрав съм, прав съм, но много ме мързи. Имам любовница. Записах го момичето, студентка в Свободния университет, защото има по-така свободно държание. Идеята е да стане отличника както в леглото, така и в училище. Поддържам висок стандарт. Затова и прося, поддържам висок стандарт. Сега служебно пътувам до Лас Вегас. Уиски, мадами от класа. Така че помагайте, къде всички курсови са написал, евро, долар, може и в долари, може и в всякакъв курс. Написал съм курсовете. Така че помагайте.